В Родопите има място, където небето се оглежда във водата, и друго, където земята говори с глас от дълбините, Смолянските езера и пещерата Ухловица. Това е паметта на Родопите. Между зелените склонове на Родопите се е приютила верига от малки водни огледала. Смолянските езера. Някога тук са били повече от 20. Днес природата е оставила само 7. Те са се образували при древно свлачище, което задържало водите и оформило тези тихи, спокойни басейни, разпръснати като сълзи на самата планина. Най-голямото от тях е като сцена от приказка, заобиколено от борове, тревни поляни и пътеки, по които времето тече по-бавно. Когато вятърът затихне, повърхността му става огледална и тогава в него се отразяват и облаците, и върховете, и ти самият. Местните казват, че тук човек може да види не само отражението си, а и мислите си, ако спре за малко и просто погледне в тишината. До езерата се стига лесно, само на няколко километра от Смолян, по асфалтов път, който завършва с уютен парк и пътеки за разходка. Но онова, което те чака тук, не е просто пейзаж за снимка. Това е място, което те кара да осъзнаеш колко необяснимо красива е България. И все пак, Родопите имат и друго лице. Под меките хълмове, под песните на боровете се крие свят от камък и тишина. Място, където планината говори с други звуци.
с капки, с ехо, с таинствени сенки. Наблизо, край село Могилица, се намира една от най-впечатляващите пещери в България – Ухловица. Тя е на около 460 метра дълга и е на повече от 3,5 милиона години. Разположена е на надморска височина 1040 метра. Точно толкова, че да чувстваш въздуха хладен, но жив. Реката, която е влизала някога, не е бързала, а е била по-скоро тиха, спокойна като езерце. До входа се стига по стръмни стълби, издълбани в скалата. Пътеката нагоре е кратка, но усещането е сякаш слизаш надолу, в друго измерение. Когато влезеш, първото нещо, което усещаш, е тишината. Не мъртва, а пулсираща. От тавана капят капки, които от хилядолетия градят каменни колони, сталактити и сталагмити, които се срещат и създават причудливи форми. Едно от най-впечатляващите образования в края на пещерата е като застинал водопад, а когато влагата и светлината се срещнат, той сякаш започва да диша. Местните вярват, че името Ухловица идва от нощната птица – Улулица. Казват, че нощем, ако се заслушаш, в пещерата отеква далечен зов. Не на птица, а на самата планина. През 1984 година Ухловица е благоустроена и днес е достъпна за всеки, който иска да я види. И все пак, когато си вътре, усещането е сякаш си първият човек, който е стъпил тук. Хора, които често търсят чудеса в чужбина, без да знаят, че най-невероятните от тях са само на няколко часа път от дома. Родопите не се нуждаят от филтри, нито от преводи, нужно е само да ги усетиш. Така че, ако някога потърсиш място, което да ти напомни колко велика е природата ни, тръгни натам, към водата, която помни небето, и към скалата, която пази ехото на времето. Това е България. Нашата.